Здравейте, вие гледате Music Space TV. Аз съм Кама, намираме се в едно от най-яките и газарски заведения в столицата. Тук сме не на празно, именно защото промоцията на новото парче Ама Модел на Sanny Alexa и Touchdown ще се състои тук. Също така ще има и комплимент за всички фенове, които са тук от страна на Sanny. Тя ще изпее и първото си парче, което е колаборация заедно с Бобо. Останете с нас предпремиерно. Не си готова за мен, не си готова. Ще забравя много други да запаля. Промозирам мокра вена. Ще да сам дрена маска, съм едис вече. Имам разрешение за много поведение. Слагам очила и правя впечатление. Това, което се наричам фешен, пред такова тя оставам лесен. Лесен, лесен, въпросът ми е лесен. Искаш ли да ти разкажа? Искаш ли да ти покажа? Лесен, лесен, въпросът ми е лесен. Това, което се наричам фешен, нека да направим фотосешен. Не си готова за мен, не си готова. Не си